получава така, че малките жилища, ново строителство до 50 квадратни метра, на квадратен метър са по-скъпи от цените на по-големите жилища на квадратен метър? Ами, тук сега те са свързани всички въпроси. Но първо бих казал, че тези жилища се търсят повече. Оттам нататък, щом се търсят повече, инвеститора ще възложи на архитекта да предвиди, да направи проект с повече такива жилища, строителя ще ги изгради и съответно накрая имаме крайен продукт, който е с повече такива жилища. Това е свързано не само с... това е свързано и с крайната цена, която ще бъде по-ниска. Това е свързано и с доходите на населението. Ние можем да си позволим, аз тук съм хора на обектите, по 200 квадрата са всичките апартаменти и стоят голяма част преди време, бяха непродадени, т.е. много е важно инвеститора да не направи подобни грешки в проекта, да проектира нещо, което няма да се търси. Друга причина е това, че тези имоти са най-лесно отдаваеми, като инвестиционни имоти, най-лесно отдаваеми за генериране на доход от гледна точка на оперативни приходи. Те има там, знаете добре, че едно от най-големите предимства на инвестициите в имоти е това, че те имат възможност да създават двойствен доход. Едното е от наеми, а другото е, докато даваме под наем, те се нарича капиталов приход. Пазара дава стойност. Те казват, клиентите ми, ние получаваме. Тя се трупа. Ти можеш да отидеш с тази добавена стойност, вече да отидеш си изтеглиш кредит. Банката ще я признае и ще е отчетен като оценителен. Съответно, след 10 години, като продадеш, ти ще ги вземеш наведнъж за този разпрем, който се е генерал 150% или 100%, което е нормално за 10 години по 10%. И от тази гледна точка те са по-лесно отдаваеми. За инвестиционни имоти са по-добри. Знаете, във Варна основен източник основен търсач на имоти под наем са студентите. Това се усети много сериозно, когато дойде пандемията. И забелязахте, че изведнъж имотите, които най-често се търсят тогава, към онзи период, 500-550 лева до 600, изведнъж цените паднаха на 400-450. После пък огромен ръст заради украинската криза. Вижте колко кратки периоди, много големи дисбаланси се получава в пазара. Дъно връх. И така ще е винаги. Това е цикличност, която обаче тази цикличност за дълъг период от време, 10-15 години, качествени имота и не само качествени, средно качествени имот бих определил, цената винаги, между началната и крайна точка, винаги е нагоре. И това е заради инфлацията основно. И от тук идва и следващият ми въпрос. Как ще обясните, че в крайните квартали на Варна има случаи, в които цените на имотите достигат на квадратен метър цена на имот в широк център? Тук пак стигаме до търсенето и до предпочитанията на клиентите. Сега един от факторите, който определя търсенето на имоти, това е предпочитанията на клиентите. Сега тези потенциални клиенти, те в крайните квартали намират предимства, които ги няма в широк център или в топ център. Предимства като лесно паркиране, детски площадки, спортни площадки, близост до търговски големи центрове, примерно, които са там в западната част. Моловете не са далече, нали? И най-вече това са причините, според мен. Много често в такива имоти там има пространства за строителство на тип затворен комплекс. Те не всички са, аз не би ги определил като затворен комплекс, въпреки че те се тиражират като такива. Истинският затворен комплекс, той е с истински контролиран достъп за автомобили и за пешеходци. С истинска сигурност, която се гарантира с видеонаблюдение, но най-вече има управление на собствеността и най-вече истинските комплекси имат и допълнителни удобства.